Здравейте, аз съм Христо и днес в офиса на KBC Global Services ще ви запозная с Виктор, който улеснява споделянето на новини сред всички колеги. Виктор, здравей! Здравей! Кажи ми малко повече за твоята работа. Един Application Support Specialist се занимава с това да се погрижи самите новини винаги да могат да бъдат създадени от хората, които са отговорни за тях. И всъщност поддържам самата платформа, тя да работи. А коя е най-интересната част от твоята работа? Самото използване на различни технологии в SharePoint средата и всъщност осъществяването на тяхното имплементиране. Това ли е най-голямото предизвикателство в твоята длъжност? Различните предизвикателства са многото технологии на брой, които използваме зад самата SharePoint платформа за различните комуникационни сайтове. Какво всъщност е SharePoint? SharePoint всъщност представлява една платформа за споделяне на информация. Също така комуникационен канал за споделяне на новини, които да могат да се видят от всички в компанията. А кой ти е любимия бенефит, който KBC Global Services предлага? Допълнителното здравно осигуряване. А любимото място в офиса? Любимото ми място в офиса е всъщност сред колегите, понеже винаги можеш да си говориш с колеги, това всъщност те презарежда и кара целият работен процес всъщност да протича по-гладко. Вики, няма да задържам повече, ти си сериозна работа имаш. Благодаря ти много и успех. Благодаря.